Митева, бронзов за Мелитина Станюта. Олимпийската шампионка за девойки Меркулова, Русия, отстъпва на 4-та позиция. Основната група от движение, трудности с тяло при топката е гъвкавости, нали? Ами не се лъжа. Сега след последните поправки в правилника на ФИК, те сложиха вече и друга група с тяло и скоковете, освен гъвкавостите в топка. Вече навсякъде се наблюдава малко изравняване на групите с тяло, не само една, както беше до миналата година. Ето още един пирует, за който говорихме. Това е точно нейният пирует. Ние всъщност го видяхме в съчетанието и с обръч, сега го виждаме за втори път с топка. Тя, между другото, много бързо се преоблече, само едно съчетание делеше. Тя отдъхна буквално за 5 минути и се появи отново на терена. Тя беше последна на обръч и сега е втора на топка. Беларус също има много традиции в художествената гимнастика. От Беларус беше и Марина Лобач, олимпийската шампионка в Сеул, където вие се състезавахте